Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Pedover. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, не забравяйте, че тази вечер от 22.00 съм наживо в Twitch, а линк към профилът ми там може да откриете то в описанието. А сега, приятно гледане! Хора, съпротисайте Shadow Hex като са победата за BG Monster. Българо-английски, съпротисайте! Това ми е хрумна. Браво, чуден си. Така хората да ме съпротисат? Като се абонират за мен. А, за тебе! Че ви да, за кой друг? Виктория ми даде 1000 точки! Лъв за тебе! Кажи, че ще дойда да внимава да ми даде и на мен. Не, няма. А, знаеш ли къде е педото? Да не кажа къде е, защото знаеш какво ще кажа. Ето го! Здравей, педи! Здравей! Не можеш да се качиш от тук! Хи-хи-хи-хи! Което смисъл? Педо! Стой! Зад него съм! Това е много опасно! Трябва да внимавам! Идва! Охлайте го! А насам ли тръгна? Да! Точно сам. Бягай. Бягам. Мръсна газ. Виждате. Скачи на джъмпа отивай. На джъмпа отивай. Трябваше да отидеш на джъмпа. Видяте. Абе. Окей, замина си. Той те видя. Ама пак тръгна натам. Не знам какво се случи. Стой. Човек. Бягай. Бягай, Стич. Бързо. Бързо. Човек. Помощ. Не! Кадна мечка! Марто ми даде 800 точки! Лов за тебе, брато! Къде си, Васе? А, перото е на свобода! Чакай! Внимавай, монстъре! Абе, тука нещо много черни хора има! Педо! Бягам! Да не си расист, Васе! Не съм, но просто те са чисто черни! Еми, да не са, бе! Ми! Мале! Къде? Мръсен! Ми! Вече съм на джъмпа. А, ето те! Къде си? Монстъре! Ти как? А, какво стана? А, Васе, на теб ли ти заби? Да! What? И на теб ли? Да! Педо! Щупи играта! Мръсно, педо! Педото е на свобода! Въобще плана ми не беше да... Идва! Монстър, бягай! Изгубихте, тръгнах на съвсем друга страна. За да не ме изяде. Аз съм на един комин в момента. Чакай! О, ето това тук е хубаво място! Не! Аз съм педо! Yes! Моля? Yes! Не! Ела така! Никъде, не може мен да ме направи. Момиченце! Умираш! Хали си ти, бе? Няма да се измъкнеш. Пай, Виктория. Няма! Ще те преследвам до края на живота ти. Къде ако ще е в ада да отида, готово приключим. Стой! Погледни назад. Ей, сега ще погледна. Така, и това момиче е мъртво. Ти си горе. Окей, сега ще дойда. Монстре? Ей, скучи, бе! Даден пръч. Чакай, кога стигна до тука, бей! Аз съм чудовище! Мале, колко много убийства направих само! Как да се кача на това, като се хлъзга? А, така, няма да се качиш. Не, това не е честно, то се хлъзга. Слизам долу да се изкъпям. Я да видим, има ли някой тук? Ами, не. Охо, ето горе виждам. Мики Маус. Ела тука, Мики Маус. Стой! Yes! Изярвах го! Ега ти Мики Мауса, човек. Тя ми духа. Човек! Как го халосах само! Да, лошо ми стана. Тук долу има ли някой? Миналия път беше застанал. О, я виж, има тунелче. Ехе, то тая карта е много голяма. Този тунел води до... Ако си решил да се криеш на тая карта, няма как да те хване педото. Погледни това момиче как е умряло, това си ти! Мале! Абе, къде са тези хора, бе? Всичко обиколих, няма никой!
Леле, мале! Мога ли да убия някой в оставащите секунди? Ей, там гори, ма. Обари се назад, обари се назад. Не, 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 чакай, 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 чакай. Това момиче забива. Ще го убия него. Ето така, готово. Ей, тук също има още едно. 3, 2, 1, yes! Браво! Убих го. Абе, защо не ми дава да се кача насам? What? Какво не е наред с това? Уоу, паднах! Аз си намерих едно местенце, което би било хубаво. Само да се кача. Само педото да му остави преди това, да е. Разбира се, ако може. И да не лагва, моля. Моля, много се моля. Ама, игра, ако обичаш, не ме, прецаквай! Човек, педото е след мен. Не! Скачам във водата! Бързо, бързо, отвори се решетке! Така. Гадна мечка, махни се! Ще те размажа! Махни се от тук! Махни се, помощ, Васе! Васе! Уря! Човек, няма да играя тази игра, е ужасна. Моля те да левкаме. Аз се измъкнах. Стой сега. Ще ти съхне другото на тебе! Тук ли е педото? Не знам. Човек! Разминах се с него! Разминах се! За какво страхотно място ми дърдориш, лошо ми става. Гледаш ли? Апана! Ето да, така. Да, това го знам, ама ми лаги прекалено много, че да отида до там. Я да видим дали педунчо ще дойде до тук. Това дори скочи... Аз ако се скрия така, те няма да ме видят никога. Всъщност отдолу, ако скочи, ще ме убие. Не, няма, не минава през стени, не те убиват през стена. Абе, ти ще кажеш, аз убих човек през стена. Педото. Монстре! Хора, по-малко от 30 секунди! Най-накрая ще оцелея! Въпреки, че съм се скрил като мишка, де. Но важното е, че ще оцелея. Така, последните секунди скачам долу. Битка с две педота! Здравей, педо! Ела, да се бием! Опала, 5, 4... Не, не ме убивай! Ола те! Йес, йес, оцелях! Махаме името. И ставаме. Аре, камък ме, пусни да съм. Не, къде ми е камъка? Ето го! Ето го! Камък! А, лад, защо го махна? Не знаеш, че съм се превърнал в камък и факт много лошо направи. Ето го! Ето го! Ето го! Така, къде да се набича? Ето тука, ето така. Ето така. Ето го! Ето го! Влиза! Дали ще ме види? Дали ще ме види? Не знам! Ааа! Не уби! Дали ще ме види? Не ме гледа! Видята, видята, бягай! Бягай! Не, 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 няма да мръдна, няма да мръдна. Няма да мръдна, не, не ме, не съм човек. Майка ти, бе! Човек! А, този ми е видял името, бе, боже! Ми то си пише, да, като ти сложи ми. Забравих. Оф, бъде, махнете тази глупост от тука. Хо-хо, здравей! Гутен так. Какво? Какъв съм? Ще ми кажеш какъв съм. Ами, грозен. Много грозен. Знаеш ли на какво си ми на нивото, а? На това дето го нямаш. Педо! Чакаме те! Ела насам! Идва! Идва! Прескочих го! Прескочих го! Така, проблема е, че са две педота и трябва да бъда на штрек. Педото е точно долу на джампа, ако паднеш си мъртъв. Добре, къде си ми кажи? Ами няма, аз съм горе по пътя. Ето го педото! Ето го! Бягай! Бягай! Бързо! Хора! Газ! Мръсна газ! Дали си отказан? Не, не се е. Добре, монстре, идвам надолу! Васе, на теб ти бъгва микрофона, ако не знаеш. Не, не ми бъгва. Какво му бъгва? Еми, не чуваш ли? Не. Абе, ти чак сега ли ми каза? Сега почна. Това е, защото ми звънят по телефона. Йес! Бог чу моите молитви! Е, сега ще ми шибам жестоко! Не, не, чакай да се сменя да не ми видиш какъв съм. Ти ще ме разпознаеш мен най-лесно. Бързо махай перуката. Махай този скин. Всички ще умрете! Всички! До един! Какво да си сложа, хора? Какво? Започваме! Така, две убийства като за начало. Уууу!
Уу, идвам насам. Това малко създание АФК, още две убийства. На 30 секунди ще ми казваш къде си. Добре. О, всички се разбягали, аз скачам. Хайде, защо е толкова безкрайно? Здравейте, здравейте, мили дами. Уу, колко убийства направих. Не. Така, айде и ти. Това педото, дето бяга натам. Айде, ох, това си измъкна, човече, нищо. Бягай, жена, бягай. Така, мъртва си. Не, опала. Се, ти ли ме преследваш? Не, не те преследвам аз. Но ето тук си намерих други хубавци, които да гоня. И сега ще ви скоча. Ето така, две убийства. Кой иска да ме прескочи? Кой иска да ме прескочи? Прескочих един. Едно перо. Ела тук бе. Гад малка. Ох, това как се разминах. Човек. Не, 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 не. Няма да ме тробаш. Няма да ме тробаш. Ще умреш. Говориш седно си другото перо. Абе я млъквай. Охо, видях ти гърба. Хубав ли ми е? Много. Този тук оставя Дирия. Опа, здравей, Пинки. Така, момиченца, идвам за вас. Уу, колко много хора. Опала. Айде, мъртва си. Хо-хо-хо-хо. Това е мъртво, о боже. Къде ще отидеш сега? Приятелю? Приятелю? Оп, този умря. Защо бягаш зад педото? Виж го бе! Този е ненормален! Между две педота е. Другия само да се обърне и ще го убие. Тихо, мъртво. Айде бе, човек, моля ти се, обърни се. О, някакъв ги гони по жълто и синото. Ема, тук сребен. Опа! Най-накрая умря! Гад малка! Айде и ти! Опа! Още едно убийство. Няма да умра. Няма ще да умра. Умреш. Ще умреш. Охо. Охо. Здравей, сладурче. Не. Абе, тези как са живи още? Прехвърляме се към това тука. Оп. Скъсявам. Скъсявам. Мъртво. Уу, няма накъде да бягаш. Оставяш Дирия, така че ще те убия много лесно. О, добре. Опала. Здравейте. А, трауна ме. Стич, стич. Не, педо. Окей. Тук имаме Дирия. Не, не, бягай, бягай, но... Бягай. Няма да бягам. Оп, ела бе. Ела. Така, мъртъв. Не знам кой го би. Я да видим на твоето любимо място, нямате. Ех. Най-много заслужавам да живея, Васе, не дей. 40 секунди. Гад малка. Да кажа, че през цялото време се разхождам из мапа и те видях на няколко пъти и ти минах зад гърба 5 пъти сигурно. Еми то така става по принцип. Иначе много лесно те хващат. Абе, този кой ще прескача, бе? Я ела. Мога те да оцелея. От колко да време те дебна само. Така. Заслужавам да оцелея. Този е мъртъв. Не, много си бърз. Гадно малко елфче или там каквото си. Yes, спря се за секунда. А, не! Тръгна на другата страна. Измами ме. Май ще оцелея, май ще оцелея. Еми, този тук май ще оцелее. Yes. Ела бе! Айде! Не! Точно накрая човек ме тролна! Оцеля! Човек, аз предния трун съм направил 21 убийства и съм с най-много убийства от всички еха. И мен не ме хвана на всичко отгоре. Еее, защото ти си плъх. О, сериозно ли? Как можах да го фема това? Мечката, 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 идва, идва, идва. Ужас. Чакай. Скачам. Пич. Готово. Махни се, не ме. Прескочих го. И ще убия. Опала. Ха-ха, yes! Как го прецаках, човек? Вай! Колко си зле, мечо, колко си зле само. Оп, даже ще се върна. О-о-о! Падна! Педо еднорога падна. А, другото педо! Не, въй, защо? Разкарай се! Идва зад нас, идва зад нас. Отказа ли се? Не! Чакай, чакай! Измъкнах му се, поне за момента. Бягам, бягам. Не ми казваш, че тръгна насам. Не, аз паднах при него! Къде отиде, бе? Кас, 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 кас. А, какво е? А, някакво... Мисли си, че е педото човека, той е някакво момиче, което е... Осветено за сигно. Не! А, човек, аз се пуснах в него! Той е толкова некадърно,
че започва да се върти наляво, надясно, напред и назад и взе, че ме уби. Първи път, като се паднах педо, се справи горе-долу. Обаче вторият път ги смазах брутално. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!